Какво става, когато лицето казва две неща? Например, лицето показва и стратег, и артист. Усещаш света дълбоко, но и мислиш на висока скорост. Това не е противоречие. Това е артист по душа със стратегическо мислене. Ако не разбираш този вътрешен микс, може да се луташ между импулса и анализа и често да блокираш точно преди действието си. Емоционалният тип се познава по меките, чувствителни очи, подвижни вежди, често изразителна уста. И всичко говори на езика на емоцията. Но ако имаме високо чело с ясно изразени зони на планиране, това е стратег. Такъв човек усеща вдъхновението силно, но не тръгва веднага. Пречупва го през логиката. Това може да е супер сила или вътрешна борба. Много хора с тази комбинация усещат, че имат идея и визия, но понякога се самоспират, защото търсят перфектния план. Истината е, емоцията движи, стратегията води. Двете заедно са мощен инструмент за създаване с посока. Коя е твоята сила, която се вижда в лицето ти? За пълен анализ може да се свържи с мен през сайта ми.